Любовта към знанието и науката е дало начало на красиви истории. Тази на Природонаучния музей започва в далечната 1956 година, когато младият учител по биология Илия Илиев се завръща като учител в село Черни Осъм. Стремежът му да запали искрата на знанието и любовта към природата води до създаване на природолюбителски кръжок, който се занимава с събирателска и проучвателна работа. Първоначалната цел е била онагледяването на уроците по биология, но скоро експонатите, подготвени от кръжока, изпълват коридорите на Народно основно училище Васил Левски и привличат посетители от цялата страна. С подкрепата на неговия директор Иван Методиев се намират средства за строеж на музей и за обособяване на училищна сбирка, която се превръща и в самият музей. На 29 април 1976 г. музеят е открит от тогавашният министър на народната просвета Нинчо Станев. В следващите 7 години експозициите се радват на много висока посещаемост от деца, ученици, туристи и организирани екскурзии, както и много чуждестранни посетители. Аз съм Павлина Иванова и съм директор на Природонаучния музей в Черни Осъм вече малко повече от една година. Но историята започва много преди моето появяване. Всъщност музеят е открит в 1976 година. Учителя Илия Илиев започва да води кръжок по препариране, който придобива голяма популярност и в един момент коридорите на училището се запълват с препарираните животни и интересът към тях става все по-голям и по-голям, до един момент, в който посетителите, любопитни да видят препарираните животни в коридорите на училището, започват да пречат на учебния процес и тогава се появява идеята да бъде построен Природонаучния музей. И през 70-та година строежа започва с така изключителен ентусиазъм от всички хора в общността. Много доброволци са се включили в строежа и така се появява в 1976 година, бива открит Природонаучния музей в село Черни Осъм. И така от това, което аз видях през тази година, която съм тук, наистина трябва да сме много благодарни на създателите и на хората, които са го съхранили през годините. Това е нещо изключително ценно, което продължава вече близо 50 години да радва и малки, и големи, и също така да носи много знания и любов към природата. Вълнение у посетителите обаче предизвикват не само експонатите в естествен размер на познатите елен, глиган, вълк и мечка. Зала птици представя повече от 120 вида. В музея може да се чуе рева на истинска мечка, да видите най-известния леопард, живял в България, и да се дивите на впечатляваща колекция от почти 10 000 пеперуди и насекоми. Повечето експонати в музея са от 40-50 години и тогава се е правил просто по съвсем друга технология препарирането. Аз като ученик съм учил в местното училище и съм участвал в кръжок по препариране. Там местният учител е научил много деца с този кръжок да препарират или да видят начина, по който се препарира. По този начин са препарирани почти всички животни в музея и са експонирани. Вече съвсем има нов начин за препариране от дълги години, които вече в нашия музей започнахме да процедураме с този начин. Пример е Алонсо, препарата, който е направен по такава технология с полиуретаново пяна е тялото, челюсти, език, всичко е също изкуствено, за разлика от старите експонати, които се правят с техния череп, изкуствено тяло се прави от арматура и мек пълнеж вътре. Това е начин, който се е правил
правили тия препарати преди 40-50 години. От основаването си Природонаучният музей представя предимно обитателите на Троянския Балкан. Един вълнуващ и изключително разнообразен свят. Могат да се видят и множество типични видове на българската фауна. В трите зали на музея са изложени експонати на повече от 700 вида бозайници, птици, влечуги, насекоми, риби. За създаването на експозициите през годините се използват два метода за препариране. Метода за изработване на сухи препарати, подходящ за птици и бозайници, и метода за изработване на влажни препарати за риби и влечуги. Добрият препаратор трябва добре да познава биологията на птиците, бозайниците и рибите, да е много наблюдателен в природата, да наблюдава държанието на птиците през различните сезони на годината, как кацат по дърветата и храстите, как излитат, плуват, гмуркат се във водата и така нататък. В музея има повече от 900 експоната, без да броиме колекцията от пеперуди, които са близо 10 000 пеперуди. 120 вида птици могат да бъдат видени в Природонаучния музей в Черни 8 и малко повече птици можете да видите, ако имате опитно око, в Балкана, в близост до музея, но не всеки може наистина да улови и да определи птиците, които вижда в Балкана, така че можете да се насладите на близък поглед вътре в музея. Частната колекция от 174 кутии с насекоми, основно пеперуди и твърдокрили, е дарена от семейство Щиркови през 2017 година. Петър Щирков, Пенка Щиркова и Светозар Щирков на 22 октомври 2017 година даряват дълго събрана колекция от цял свят на обща стойност 40 000 лева на музея. Колекцията предизвиква голям интерес сред посетителите и съдържа общо 9538 екземпляра, от които до момента са определени 572 вида насекоми. Определянето на останалите видове от колекцията остава нерешено предизвикателство, предвид разнообразните региони от цял свят, откъдето са събрани, и спецификата на видовете по групи. Централна идея и тема на експозициите и дейността на музея от създаването му е защитата на природата, а основен фокус – екологично възпитание и културно отношение към природата. Днес тези теми са по-актуални от всякога, а основите са поставени още през 1970 година. 1986 година започва и строежа на разширението на музея, а през 1990 Общински народен съвет град Троян пише към Комитета по култура с искане за узаконяване на статута на музея следното. С завършването на новото строителство ще бъде направена реорганизация на експозицията, като ще бъдат разработени 96 съвременни теми, като човекът и природата, живата красота на Средна Стара планина, богатството на биосферния резерват Стенето и други.